уважаеми зрители, сега отиваме към синоптика от Националния институт по метеорология и хидрология, Анастасия Стойчева, която е на пряката линия. Аз обаче, колеги, давам знак, за да не ви наруша кадъра, да си изпратя гостите все пак. Благодаря ви. Тъй като стоите и ме чакате да разберете дали да ставате и да освобождавате. Хубав ден ви пожелавам. До скоро. Сега, здравейте! Здравейте! Казвам на вас. И вече започваме да си говорим за времето. Между другото, с нашите експерти в студиото, да, стигнахме до момента, в който се отправя и призив към не само младите шофьори, при дъжд, таква планинг, опасни обстоятелства от метеорологична гледна точка, които наистина могат да ни изправят пред опасност на пътя. Задават ли се такива дъждовни дни? Бури, виждаме в южната ни съседка пожари. При нас е доста горещо също. Имаме ли такава опасност? Да гледаме към следващите дни. Все още сме в летен режим, т.е. въпреки, че тук в София грее слънце, в централната част от страната се развива купесто дъждовна облачност и има локални интензивни валежи. Те са съвсем краткотрайни и са наистина много локални, така че хората, които преминават през централна България, най-вероятно ще се натъкнат на тази облачност. Затова в летния сезон знаете, че там, където се развие тази купесто дъждовна облачност, точно там се извалява по-интензивно и трябва да сме по-внимателни и да караме, разбира се, със съобразена скорост. Това си го пише и в закона. Като цяло, лятно време, опасностите, които създават на пътя метеорологичните явления, са именно тези краткотрайни интензивни валежи. Температурите към 9 часа тази сутрин вече високи, а днес през деня ще достигнат 32-37 градуса. Малко по-ниски по Черноморското крайбрежие. Тези краткотрайни валежи, само да обобщим, те в рамките на колко дни ще присъстват в централната част на страната ни? Само главно днешния ден, до края на деня, ще преминат от северо-запад на юго-исток през страната. По преминаващия сравнително не много добре изразен студен атмосферен фронт, който няма да понижи много температурите. Те ще останат и утре 31-36 градуса. Ще има такива локални, краткотрайни валежи. Днешния ден, утре вероятността за валежи е доста по-малка. В отделни райони в Източна България и в планините все още може да превали. Но като цяло това е денят, в който днешния ден е този, в който очакваме такива валежи. Събота и неделя, предимно слънчево време, температури между 31-36-32-37 градуса. Повече купеста облачност ще има през първия почивен ден в събота и не е изключено локални, краткотрайни, неинтензивни валежи в планините да има. Те наистина няма да променят основния слънчев характер на времето през почивните дни. Остане времето и в началото на следващата седмица. Температурите още малко ще се повишат и във вторник отново очакваме в равнинната част от страната температури 36-38-39 градуса. Тоест до края на август температурите ще са високи и ще е топло и хубаво време. Да, високи. Сега ще направим едно уточнение за края на месеца, 30-31, когато през страната ще премине студен атмосферен фронт. И това ще понижи температурите. В Западна България по-съществено, с 5-7 градуса. Те ще остават под 30 градуса. Докато на изток, с усилване на източния вятър, в последствие на югозападния, температури отново до 35-36 градуса. Между другото, заради това остава и висока пожароопасността през следващите дни. Ако днес тя е висока в по-голямата част от страната, с преминаването на този атмосферен фронт на 25-ти и 26-ти, само в крайните югоисточни райони, там и за по-силния вятър и по-висока температури остава повишена вероятност. Между другото, приготвила съм и една спътникова снимка, която вижда ясно тук тези оранжеви точки, които виждате, са тази купесто дъждовна облачност, която се развива на централната част от страната. И още една спътникова снимка, която е от сутринта.
и на нея ясно се вижда праха, дима от пожарите в Гърция, които този дим се разпространява в много райони от Гърция, Егейско море, част от Албания. Много ви благодаря за тази информация. Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Поздрави на целия екип и очакваме да научим пък какво ни чака и през месец септември, но това ще се случи следващата седмица. Уважаеми зрители, реклама и се връщаме обратно тук за още теми и анализи в студиото.